Доктор Албена Василева има над 30 годишен стаж като лекар. Тя е нефролог в многопрофилната болница за активно лечение в Добрич. Има прием на пациенти в медицинския център към болницата. Дори в празничния ден не откриваме на обичайното и място в кабинета след визитация с пълен график до 7 вечерта. Тривиално звучи, но това действително е една много трудна и отговорна професия, защото тя изисква подготовка, самоподготовка, много изпити, много четене, много практика и, за съжаление, не винаги получаваме необходимата признателност. Доктор Василева е искрено изненадана от неочакваната награда, но я приема с благодарност от всички, които са ѝ оказали доверие. Не знам наистина кой ме е номинирал за тази награда и много бих се радвала, ако това са пациентите, защото мисля, че те са единствените, които могат да ни оценят достойно според заслугите ни. Трима добрички лекари са номинирани в различни категории за националните награди на Български лекарски съюз. Галина Василева, Теодора Чулакова и Валери Веселинов.